тука нема... Ето ги медалоните. Беги от Знаеш там, колко мога ги сплитнеме? Не дей. Ай, Skybase против. А, не. Нас ли ни стрелят? Какво правят? Да, брат, аз чух. Не можаха да ни оцелят. А, не! Май да не ни оцелят! Ходите по-на тука! Елате по-на. За малко им да ни оцелят това. Много бързо се убиват. Трябва да отидеме, да знаете. Трябва май крашпад. Ти взема крашпад. Марквам зоната! Бързо. Абе! Тъпи ли сте, бе? Лилавото е зоната, лилавото е зоната. Елате да ми използваме крашпад. Аз имам. Добре. Да, аз слагам, имам 6. Слагам крашпад. На... Стой. Отляво, кой е тук, ела? Слобари, фис имаме ли, бе? Ела. Не. Нямаме фис. Седете, ето ли да направо минете от... Ето тука. Ела за тех, искате ли? Те са там. Браво. Хора! Опа. Видяха ни, бегайте, Видяха ни. елате. Хитнаха ме. Елате, Само за малко. Опа. Зозо! Мокни! При тебе съм аутист! Не, аз дропвам Галин. елате. Спукаха ни го. Не. Чекам соло. Не, тука съм. Направо ме... Къде си, Галин? Видяха. Добре си. Не, дай да ги стреляш, бе, Галина, много са добри. Галина. Ходи към Кико, пробвай се, ходиш към Кико надалече. Крашпад, соли крашпад. Тука има. Да не видят наркомани, бате! Флашвам 3. Давай. Виж, бе, те тръгват на тим, бе. Стига. Чама, бе, Аз съм 5-1-0. Ето го много. Стига. Кики, do you love me? Ротейт. Бързо. Нямаме фис, ако имахме. Тук има 3, бързо. Дошли. Няма да ротейтваме така, Кико. Няма да ротейтваме. Виж. Ще се къща. Аз ако се пръм да дитнем, аз съм дед. 28 на 1. Няма да ротейтваме като Кико, вече не го следваме. Винаги го следваме. Здрава, краш падова, правят се боксове, като не да си ходиш така. Няма значение. Добре, Соло. Концентрирай се сега. Ходи ли за това? Не бе. Ако трябва да тейкам, ще го взема. Кики, do you love me? Само един краш път имаш, да знаеш. Зозо, виках ти, защото отиваш да ги стреляш. За това ти виках, не за друго. Какво, майко, мила? Не, остана зад мене, аз видях, че остана зад мене. Защото се чаках да седно да мислях, че няма никой там. Добре, Че сте сори. само двама. Добре, сори. И тръгнах аз след това. Те па май всички са нова пинг, не знам за вас. Май те са нова пинг, всичките. Всички играт на много малко пинг. Мидъл и смол имат тъпи. Имаш краш падове. Имах. Ама те са взели всичко май, не знам. Ако трябва да тейкам, там ще взема... Топ 20, брат. Това е най-изи ендгейм. Само че имахме хубав пинг. Само ти ще не ми кажете какво напред, това ще направим. Ще ти казвам на къде трябва да ходиш, какво трябва да правиш. Не ми кажете, не, това е. Искам на училище. Перфектно. Ще му взема луда на гайд, май. Не, това не е в зоната, какво говориш? Спокойно. Марквам ти. Гледай ли лавото, виж къде ти маркнах. Гледаш ли лавото, марка? Не бе, марка ми! Видех! Виж на колко метра от тебе. Да. Кико, ти ми гледаш картата. Едно и също. Майто ти гледам, майко мило. Седи малко, не ме нервирай. Трябва да скраш път, няма как, ще ме наспама, че ми свърши маса. Да, то, иначе ако не ходиш краш път. Може да те краш пънаха, може да ми сходам. Не. Още го има там.
Ако убия солото, гледам моите взема маци и краш падовете маци. Използваш ли му краш пада на солото? Не, ще се такова не бей. Ти е долу беха, не са. Не, три убех. Он е излезна отвънка и той беха двамата вътре. Ара, те са пингове на пинговете, брат. Не заради Канада, че Канада е тук. Да. Дигнитас Купър. Брата, бати дроповете правим, брат, никой няма тук. Най-бати локациите, бати тъпите. Ако бях аз Зозо и Галин, по фен гейм... Аз вчера се внах турнира нарочно. Кой Иначе, турнир? за скина. За 3 игри наприх 100 точки. Втората се внах, нали? Мини, Галина. Значи. Тук през Пегръв имаме такова, къде се пара... Абе, бей, лаки група. Добре, но... То драг ще ли не е ФНЦ група? Еми, аре? Не, буквално я цекаме уникално на ФНЦ на Европа, ама... Не, ние ако кемпиме ще правим 210-20 точки. Кемпиме ще сме... Защото, Зозо, чуй, ние киваме и правим 190, камо ли ако кемпиме. Камо ли ако кемпиме? Ами аз ще викам такова. Сега на 20 играме. Агресив и ще искам се пробваме за един път да кемпиме. Да, Да, бе, аре, ще правим на кемпиме. че вече... Не, такой. Добре, аре, дай. Аз имам 3 сплашки и ми останаха. И аз съм, бе. Зозо, Кали ще ме дропате или няма? Не. Нема. Кали само ми вика... Ако не ми казваш, че само аз съм идваме, тогава няма. Не, верам се просто. Кали, остави ме, просто остави. Ма не, вие двамата ми казвате, бе. Друго един, само вие двамата. Вирам се, бе. Ма и Зозо се нервира заради мене. Какво ми става тогава на мене? Ще ротейтвам сам. Какво значи ще ротейтвам сам, бе? Така ще ротейтвам сам. Еми, това е тъпо. Аз като ротейтвам не ме целят, почти не ме целят. Почти. Много добре ще играме, да знам. А сега му оцелиха 4 пъти като ротейтвам с тебе. Това искам така. Тук оставам 6 минути и взимам 3 краш пада. Не, аз краш падове не искам да държим. Аз вземам пис. Аз краш падове не. Трите медалона са точно за Та тази. има хора, ето ги. Да. Буквално бегат от медалона, той го спами. Или не, това не е май медалона. Зозо, да, ето го. А, това е медалона, да. Да не вземем Май. сърч, да не вземем сърч пуската. Ма то няма сърч в турнира. Има, нали, взех Май. сърч от ФНЦ. Има, ама най-накрая. Седи малко Зозо, защото там има хора. Вие имате ли фис някой? Не. Аз имам 45 остана. Тя моги файтаме, знаете ли? Те ще тръгнем да ротейтат към нас, моги. Ма аз нямам емка. Ей. Чупи, краш па, чупи. Аре, бе. Един, сол, Галине, там, Галине. SMG съм, не мога. 13. Това е сега моги файтаме, ако имате краш па. Ево, брат, паднани са най-рядкото нещо в играта. Какво? Джуджета в билдовете. Ей, да. Къде, бе? Ето го, бе. Добре, трябва да ротейтаме. Ето го, ето ги. Ротейт. Крашпа, тук ли да го слагам? Какво да правим? 54. Стига, че стига. Давай, Какво правим? давай. 52 точки. Стига. Стой малко, зоната видим как се движи. Добре, стой малко. Вижте какво правим, вижте какво правим. Галина, вижте. Добре, бе, добре. Вижте сейвите ме. Дай сега. И слагаме крашпад сега тука. Искате ли? Давай, слагайте. Махни го. И следваме Кико, чакай. Давай, следваме Кико. Давай. Лоле! Къде отидохме ние, бе? Стройте с камъни. На металоните обаче. Това е лошо. Колко има метки, добре. Елате на мен, елате на мен. Дай ми един меткит. Да нахавим с плашки. Ей, сега първо да бокснем, Зозо. Ме следайте, да знаете. Сори, ако те убият, сега ще още на малко. Трябва да бокснем. Там има барели. О, фис. Взем го. Човек, сол на мене. Кемпи! Кликнете го, серенай. Не, брат, само мене, бе! Бегайте! Беги, Галина. Ево. Аз боксам, не мога вече! Само мене ме кракват, бе, брат, знам и вече! Така е, това вярно.
гледайте за солото, гледайте Ето, за Зозо. солото. Само 40 висми остана. Некой шилд. Ето, Вземеш Не, сплаш и то, май се беше долу, Кико. Не, ето ти тако. Мините. Да, сплашки, по-добре. Аре, бе, брат. Минита. Мините и бик. И сплашни е един, добре. Аз си остана ми един бик са. А сплашките, те ще ги ползваме, нямаме нищо. Аз имам 3 Трябва- сплаш. Добре. 40 физ, Кико, вземи си физа. Физа, да. 40 ли? 25. Да, аз имам 40 физ. Мога физа? О, добре. Аз физа, ти трябва физаш ти. Летат. Ема, давай. Къде? Ето, Ето те го. са вътре. Ето го, сега го видях. И аз. Как седите толкова време в зона, бе? Ето го. Чак, оттам отиде. Али, давайте. Стойте. Ма много е бавна зоната, бе. Физвам. Слагайте. Крашпад. Не съм ви физнал. Давай, признавам се. Лола! Перфекто ротейт, елте. Стрелят. Нищо, Аз билдим споко. Билда. Зозо, билди. Хаби си маца, няма проблеми. Смисъл, трябва. Елте, вижте. Идвам. Ей! Няма много мац. Аз нямам. 10-0-1 са, бе. Аз съм изхабих маца 4-2. за вас да ви предпазим, да Съм знаете. 4-2-1. Стига, добре. 4-2-1. 320 Добре. е маца. Давай, Чакай, Зозо, пием едно имам- мини. Стига, не дей. Да пием ли биг шилд? Остана ми един. Да. Или Да, 3 и сплашки. Да, не, бига. Бига. Сплашките ще ни сплашваш нас и себе си, ако сме на малко. Да, ротейт. Дали майко. Едитвам. Пазете се. Седите ме. Сега като физнеш. Елте. Зоната много гадно плува, бе, брат. Бегайте тук, бегайте. Това трябва да го чупиме. Следвай, Кико. Следвай, Зозо. Не трябваше от тука. Кракнаха ни. Ще виж тук никой няма. Мен един път не ме оцелих. Ще мога парим малко маца, елте, ще видите. Да, бе. Това не е ли перфект ротейт? Кайте ми сега. Вече съм 500 дърво. И мога да фармим мац, бе, брат. Аз хилвам малко. Не мога ми кажете, аз да ги разбирам. Абе, чаптър 5 сезон 1 си е За една нещо друго, секунда, брат. фармете бързо. Вие чаптър 5 сезон 1 играли ли сте? Да, идваме. Елте. Зозо, идвай. Там имаше 20 медарона, аз съм 5-5-1. Хора на мене. Чуй. Дул, ела. Къде? Дул са, да. Трябва да таковаме. Трябва да ги убиеме. Те са в зоната. Ще ги убиеме, да. Сапа, оня минава от други. Добре. Са, оня минава от тука. Идвам. Зозо, тук сме. Двама са. Зозо, бегай, Зозо. Кракна дед. Още, той умре. Бе. Елте. Какво правиме? Седите ме. Взехте ли мац нещо? Взех, да, бая. Да, аз съм 5-4-1. 2-3-0-1. Кликайте. Крашпад, тук. Къде? Слагай. Окей. Елте. Аз къде? Ма Кико, ти не идваш в зоната? Не, аз съм едно HP. Спамът ме. Да. Дай мац. Аз и Кико сме ду. Дай мац. Ти не отиваш в зоната, Кико, ти Да отиваш сплашвам ли, в да сплашвам ли? Да, не. Няма да че не. Не здърво, трябваше с камъни. Тихо. Мале си шалките ми поводеш. Дай мац. Какво? Имаш, Зозо. Крашпад, Стига, добре. Нещо имаш ли? Не. Няма. Не стройте здраво, напред стените от камъни. Ще ви направят на пастърма. Зозо. Не, бе, аз без искам. Трябва да си харчите много маца, знаете, като ротетвата. Не, няма. Харчете си маца като ротетвата, знаете. Справите стени много. На мене. Давай, Зозо. Чакай. На мене, Зозо, на мене. Направи. Мац. Дръж, ама стига ме питаш, защото ти аз не. Да, той изхарчи. Напри 4 бокса.
Може да буди, може да буди! Не, бего там. Атка. Зозо, добре, зад него си. Стой, просто играче маца, няма проблем. Слезе надолу. Тарквайте, да, седете долу. Кико е добре. Идват. Давай нищо, Зозо, входи в бокса, добре. Бързо! Трябваше оставиш 5. Да. Добре, фреш. Взех мац. Много Добре, мац. браво бе! Дай малко, дай много малко кама. Взимайте дървото. Добре, бе. О! Вземам едита. Да живее Вземам Зозо. медмист. Не, знаеш си, че не трябва. Беги! Кико е дед. Тръспудове! Намери имам мац и тръспудове. Нищо. 80 точки. Добре, ма Кико, ротейта в зоната, аз ротейтнах извън зоната, в зоната, ти беше извън зоната. Не, в зоната беше, подика, че не съм в зоната. В зоната бяхме. Зоната бехме, какво говориш? Ми аз ротейтнах, сами ме разпамиха. Цялото лови ме Иди, спами. тебе те спомня, Всеки път умирмек до мене, май го виждам, или? Да, И има. аз съм много надолу наш. Аз съм много... Аз съм на планината, бе. Аз съм тук, гледай, виж, че ти му кажеш, Аз ще стигна, ама да идвам при вас, добре идвам. Ходи там. Аз айдвам. Слезах додолу, бе, брат, виж къде сега. Има хората, човек там. Да, Не. това ви казвам. Солата са... Не, трио са там. След като гледате си ставят има и това. Колко пъти ще направим на тази? Синя сантиналка. Аз съм ей тука, вижте, че при вас няма никакъв улов. Обаче вече на Зозо не му стана мара, примерно няма... Ма идвайте по-бързо, просто. Мой ще ми оставаш някакъв футбол, мой. Да, мой. А вече правим златен сантинал, той како... Тук има много лут, ама май ни ръшк, ще ни ме ръшнат, не знаете. Няма много ме тайна. Аз имам 9 крашпада и помпа и емка. Аз имам 3 краш пада и нямам никакви хубави оръжия. Ела, отшотвам тук, Зозо. Кико, ставам ти 3, вземи ги. Патрони за яр, трябва Некой ми... има ли минита? Имаме, Не, но. ама ми трет патрони за яр. Аз имам повече. Ей, златен чест. Кико, тук има варели, балтист. Знам, ама... Кико, тук има още 3 крашпада. Лутвайте по-бързо, идвайте вече, верно ще ме ръшнат. Навърна. Още ли има? Еми... Слагам един краш пад. Не, бе. Ето Галинчо, бе. О, златен хамер. Аз съм много добре. И помпа тук има. Кики, do you love me, мамбарини? То път и аз трябва да държим краш падове. Не. Елате да чупим варелите. Кики, know me. Галина, виж къде сме, брат, виж колко си далечен от нас. Не бе, виж, ето е локацията. Виж, ето е локацията. Виж как е, бе, виж как. Зозо, ела да чупим това. Патрони за яр имате ли? Ела. О, аз имам малко. Взели краш падовете, Кико, и варели има. Ромен! Не съм... Аре, патрони за яр, бе. Ще ги Кико. взема, да. Галина, ела, моля те, бе. Кико, патрон за яр имаш ли? Ето бе минита. Thank you. Thank you. Стой! Да пия мини. О, Защо не го ще го пиеш, чупи. както ти казах? 20 Не бе, ама като ти казва стой, значи стой, какво? Вече да ти слагаш копчето, това пинга вече бавно да гинеш. Къде е краш падова? Тук ли? Оставих, не знам, нека да е тук. Да, и аз взех още. Ти не взимай, ти вземи лудове, само такива Не шилки бе, неща. това е. Видя ли как останахме с краш падове? Знам. Да, ако някой умре от нас. Не бе, ако ти не бяха и на фамилия бати, добре ще да е. Мен пак ме наспамиха всички. Бене, винаги ме кракват. Всеки Да, бе, игра. брат. Точно, защото нещо Скинати. Не бе, като сме ние заедно, примерно сме на планината, мен ме кракват. Като бегам в хора, мен ме кракват. Нещо правиш точно, аз пак казвам. Не правя нищо, бе, следвам ви просто. Там нещо трябва да ме промениш, там само тебе те кракват. А като бяха на планината, що мене ме кракнаха и Зозо беше даже по-напред. Абе, какво точно, бе? Зозо беше по-напред от мене. Ще спрете ли да ми казвате Зозо? Добре, Йолан. Така.
че накрая в Fortnite се пише Миланякис, като TikTok. Да. Защо се кръсти така, бе, брат? Защото Йоан Якис. Яме кисни, сено казвам яме кисни, бе. Аз мислех, че кажеш Йоан Кис, да, Йоан целува някакъв път. Йоан Якис. Ай, това да Я- Вие защо сега отивате на някъде без да ми кажете? Зозо ти някъде, аз съм си тук. Да. Аз правя грешно. Да, брат. Ти си виновен за всеки игра. Заради теб умираме. Трябва ни... 300... да работи. Тук има 10 дървета, бе. Зозо, стегни се халепен, казвам ти, стегни се, man. То стих дрифт направо, само наляво ходим, не знам какво търсим там. Знаеш какво ще го направиш? Какво? Ще го удариш с ступаница, стикът и леко. Не много силно обаче. Така. Не дей, Галина, не дей. Не, аз така правя на моите. Абе, няма да се оправи, то така, ако беше... Не, аз знам нещо, правим ги само надесно, ги държим е така някакво време. Да, Видях от един. Кики, Аз съм 5-5-5, вие? А? само Пет, трябва пет, 250 камъни и само. Аз съм 5-3-2, брат. Аз съм добре. Защото аз много мац не използвам, брат. Знам, ти не използваш и като ротетвате, харчите си маца с дърво. Харчим, няма ама аз проблем. харчим, ама не много. Така Не, трябва. аз ще се Не. спомня. Защото като тръгнах да ме спомнят и дървото много... Аз харчим 2-3 билда, брат. Знам. О, тук има хилова, бе, пичове. Тук има метки, А, ли? метките, Колко са? да. А, да го Еди, взема ли аз? Аз събирам метки, бе. Аз имам един сега. 5 са на, дайте. И аз, Зозо. 5-3-2, много съм добре. Не, брат. Ай, Кико, аз видях, искаш от Зозо мац, ти изхарчи напред 4 бокса и остана в единия бокс. Да, защото аз видях ком. Аз като веднага приемам да тръгвам да правя бокса, не ме забелязваш. Веднага, защото да не ме крекна. Да не знам къде Ама съм не бокса. го прави смисъл. Ела, Зозо. Така не знам къде съм. Аз съм 5-2. 5-5-2. Ще скаш пада един бик или мен мисля. Фарми поне камъни, поне 5 камъни да Аз си е съм тук. 5-5-2. Ево, Да, добре. пада ни топ. Питаме, ще скаш пада един бик или мен мисля. 6 краш пада, 3 метките и 15 бандажи. Трябва ми 6 82 минути. точки сме, пича, бе. Трябва ни 110, казвам ви. 120. За какво са ти 110? 10 точки повече. Не, нищо. Имахме повече време, защото на първата игра чакахме 50 минути. Какво? Няма, докато сем до първа игра, мина половин час, Чакахме знаете ли? два пъти по... Да, чакахме Не, аз 40 видях. минути. И 34 беше, като започнахме, аз видях. 40 минути, да. Що го служих точно сега? Вижте грешки прави. Аз ги взимам, аз имам 15 бандажи само. О, тук ето, има някакви много краш яки падове. неща, бе. 9 краш пада. Аз имам 2 лончпада, брате. Баси ротейта. Стой малко, тук има да Той се малко лутва, тихо, бе, да. тапак. Имаш 2 лънчпада, бе. Няма и шилд, аз нямам. Добре, Тук има да се лутва много, бе, брат. Даже човек с плашки, минита, медмистове, крашпадове. Добре. Леле. Аз имам 6 крашпад и 2 лончпада. Абе, брат, не ти, От хубавите. как пак такъв ротейн в енген, няма използваме краш падове. Опа. Той има хора. Слагам лончпад. 60, не видя на лайт, 60 нещо. Лайт ли е? Не съм много добре. Не, много добре им се бля... Моля ти се, брат. Твоите лънчпад, Зозо, сложи лънчпад. Слагам. Слагай. Ходите ме там. Ей, тука. Летат. Те не следват. Пайте ме ли се? Трябва да сме по-надолу те. По-надолу, за да ги емботнеме. Аз нямам шилд. А те бегат, бе. 26. От Зозо нищо не оцелих от Зозо. Влизайте. Шилд може ли? Зозо, Идвай. Зозо, Имам с плашки, ама Ево тебе. 15. Зозо с Нямам плашки. патрони за яр, нямам патрони за Къде си? яр. Спитвам. Зозо, я бъде шилд. Набиха ми много, ево тебе, брат. И на мен. Зозо, дръж, О. Зозо, дръж, кина. Ти да хилнеш. Дръж. Браво. Леле, Аз съм дед, бегай. слагам лончпад. Бегай. Е, Не, брат, няма как.
Виж ме пред аз ще трил се бием. Викам, файтнем един Зузо седи и гледа бе, брат. Моти, ама аз съм на едно, бе, Кико! Да бе, какво си бе? Където скочим, бе, брат? Аз качам тука. Не бе, И аз... Добре, идвам. Помпа, не! SMG. Внимавайте, пазете се, не! На едно! 93! Не, Кико, не, нали скачаш тука? Кико ми каза, не там! Защо скачаш там? Аз Защо просто ми ти каза? виновен! Не съм ти казал! Къде скачам тука? Леле. Аз съм виновен, да, извинявай. Ще да не вече, бе! Кико ми казва, не там! Кико, не се смей. Не съм аз виновният за това. трябва да имаме солото, бе, с моята помпа. Казват ми, скочи там! Не съм ти казал, скочи там, казах ти, аз скачам там, я не се прави. Ама скочи там, защото да сме двама, бе, ти беше ли там, бе, не? Кико ми каза, не скачай там за последен път ти казвам. Ти тръгна на моят дръп, хубаво си тръгнахме и двамата на мен. Не, казах ти, скачам там, ти, не, бе, има хора и изкочих при Кико. Оф, не си го казал. Я не се прави, имам всичко реплей. Стига ви как ти бъда лекар скапан! Добре, аз съм лекар, ти си Там лекар си, само викаш плейстарязваш! Не, 150. Ответ там, давай сега. Убивай дори да те кемпат. Убивай... Като нокнеш някой го убил моментално. Май ни кемпат вече. Какво правим? Тука ли го ребутваме, да ни ръшнат или? Не. Тук може има човек. Хора! О, ето го, е при мене. Докато дойдеш, аз щях да съм дед, тебе не те разбирам. Тебе не мога да те разбера. Първата секунда и съм до тебе. Какво искаш повече? Първата секунда. Да. Какво искаш повече? Глижам да зализам. Имаш ли шилд? Имаш ли шилд? Какво правим? Работа, давай. Сега няма момент. Ма чака от въздуха първо. Да. И напри бокс, ако ще, нали, ще ги стреляме много. Давай. Бий го. 28. Браво. Ето. Идем крашпат. Не го седи. Един АФК. Не. АФК е там е Да, АФК. знам. Знам, видях го, ама ме ръшна. Идвам. Кракнат на мене. На мене също. Дете. Идвай. 28 лайт. Битна. Къде е? Тука на мене. Как не влиза? Има краш път нашия. Знам. Дето. Да, ако ме беше убил, ще си изтрием играта. Добре, ето, наприхме ти го вече. Само 4 точки, да. Стреляха ме оттам, то соло ме стреляше. Имаш ли шилд? Да. Дай. Еми, в буша, брат. Чакай да пием. Колко са? Държа. Трима. Излизам аз. На мен? 130 на лирика. На мен, добре. Престана. Не, 160, убий го. То Не мога. ще станат на едно е. Двамата са на едно. Тука взеха. Що не ми иха? Ело, Той, нямам. Дай. на едно всичките, точно на... Сто. Столото. 110, браво. Аре. 100! Кракнат на едно HP. Добре.
Вземи му стената просто. Просто му вземи стената, не спами. Как ще му вземате на 0 пинг? Колко ги кръкнах, само Йоан биде, О, само аз Йоан биде. направо ги насрах. Айде, взимай физ или нещо. Не трябваше ме довършвам, нищо. Нямаше как. Всичко имаме, направо работва Йоан и Хайде. на моста, взимай крашпад. Къде им помня? С физни. Или не знам къде. Ага, видя го. Направи да си тук, да знаеш. Лева майко, едно в трин там. Аз си кажа, че са слаби, ако сме на 5 пинга... Аз много пикове играх, много ги кръквах. О, яс. Те чупат, аз ме идвам, бием ги 100 Да, и аз. Аз много ревах. Ама гледай, Зозо, Връщаме ги се. правя на врата, аз си казвам, трябва и ти имаме много. Като отивате сега там, има пълно... Да, бе, знам. Аз се паниксах, то тича, подскача. Само да не ни бият пак. Представям си да не го беше убил. Ти представяш ли си го, Кико? Мат, всичко, леле. Има писто, Зозо, дай ми се. Само патрони нямам. На какво ти трябва? За помпи замка. Да бе. Тука на мене е лук. 70 камъни тука, мини такова. Ево той да ми да слуя. О, аз съм 500 камъни някъде. Аз въобще нямам никакъв мац. А той имаше силова сантинелка и не ме уби, са на по-малко пинг от нас. Ти вика, вземи му страната, ама къде да вземем? Той те са 0 пинга ли това? Не бе, ма така като само спамиш и се пробваш нещо и като не ставаш ти дитне. Леля майко, много... Просто. Нищо. Толкова малко Убихме ги толкова те. малко. Аз съм Сто дърво и 70 тук. 1-5, ама да ходим ли за луда на нея там или? Утопия. Не, няма смисъл. Добре съм. Да, аз... Чупи, чупи. Май има хора на ръбсочва е за едно затворено око. Да, така е. Я ти, Галина. Я? Не. Ето и Галин ми. То става там. Не бе. Я, какъв е то? О, виждам нещо златно. Дано идва, клекнете. И аз. Не бега. Да знаете, ако моля, дайте ме от тука. От тука да тръгнем. Не знам. Махнете марката. Има готини оръжия обаче. Махнете си марката. Стига. А златното? Лилава сантинелка? Спокойно ще видим на те. Каква е сантината? Каква ти е помпата? Синя сантинелка. Същото е споко. И аз имам лилава. Дай си ги да ме вземи, давай, ако толкова камера, дай. Или ако искаш дръж. Не. Такова, виж, златното какво е? Не, спокойно, няма си такова. Медалона къде? Да, знам. ще ми ходим, той е точно. То е тука, вие знаете ли? Ето Ето го. ви. Да, Те се файтват, бе. нека се Ма те са нова пинг, бе, човек. Как? Ето, затова се файтят всичките. Те са много по-малко или поне с 100. Оу. Тук да вземе лилата сантинелка. Това май бокс се наприха. Чайте да видим откъде може да текне. О, да. Стойте си тук. Тук хора ли има? Стойте си тук. Перфектно сме, перфектно. Махнете марката. Аз не е марк. Добре, стига марквахте, много маркваме нещо. Полудех. 107. Не стрелвайте, моля ви, не Ако внимавайте. има соло да знаете, мога такова нещо. Знаете ли какво? Нали зоната ще отиде чак некъде до там. Искате ли ние да сме първи да вземе хая? Да. Ама после зоната това ще прави. тръгне пак на там. После, не се знае, не знам. И дай после с краш пати и фис ще тръгнем към тука. Не знах, че слагате врапове. Има дилей на враповете. Де то врап е Аз съм нудилей. без. Аз съм без. Май за ранките, за кредива казвам. То рап Не е нудилей врапове, за а креатив за рапове се всичко. казва. Опа. Не. Дуса. А не триуса. Ако убием един, ама не. Ако идват към нас тогава. Да. Чакайте. Не, дайте, дори да се покажат и чакайте 3-2 на тук. Не, бе, как са точно до нас, те са ще кемпат тук и ще. Те са тука, внимавайте. Да не станете по погрешка. 110 точки. Внимавай, Йоан, да не стрелнеш.
О! Кракнат! 140! Дете ни. Дабъл ревайв. What the f... Не, тия са хакери, що ми видях. Вие, моля, ходим, искате ли? Давай, Не моите. Спокойно. давай. Вау, тия са хакери, как не видяха? What the Аз fuck? убих единия. Или Кико, да. Да, ма what the fuck? Пазете се. Не, ще го бяме, тия са много спокойно. Ма лоухак. Не дитвайте, само гледайте по скоро. Не дитвам. Гледайте зоната. Медальона взе хая. Медальона взе хая. Зозо беги аз да гледам. Може да им сникнем и да направим приедит или не. О, зоната! Туртай, давай, пизвам. Ама Давай, не бе, ще чакай! Направи бокс! Бързо искам. Чакайте. Аз ще сложим. О, ще не гледате. Стойте, Едит ни това, едит ни. Трашпа. стойте. Давай, аз нямам. Оле. Еле. Аз ще пикам трашпа. Мартия. Тоя, ръчкаме ли го? Елате. Виж къде си. Ма аз нямам ротейт, вие знаете ли какво стана? Кракнат! Бятме. Бокснете. Зона сме, стоиме тука. Никога не правите на така на място да стоите. Аз съм чупи трашпа да остане. Ай, вие се фатите през всички, вие нормални ли сте? 4 съм. Аз да ротейтвам, може аз да казвам. Колко крашпа има? Аз Аз съм нямам. 2. Аз съм 5, добре, вече аз ще помня. Кой казва, нали? Аз ще казвам, какво правим? Добре, аз ще слагам просто крашпа. Добре. И винаги правим това с дървото, дето ви казвам. Чухте ли за бокса, защото ще ги чупат? Чухте ли, бе? Чухте ли? Да, не. Нямаме много време да знаете. За? Трябва да се опитам да я знам, имаш 20 минути. Време като, да. Споко, бе. Ако влезем в последната игра и направим, ще сме 140-150 точки. Кико, пази се. Стойте малко, пазете ме. Може да се пробваме файтнем трил след малко да знаем. Зад нас! Сникват! Точно е тука. Ле. Какво стана? Хакери. Бейте се, Зозо, бейте. Ето тук, иди тук, иди. Зозо, на мене Що? идваш ли? Дет! Права машина, бе. 100! 200 ми бие! На едно е! Найс! Убий го, вземи кило. 100! Не ми билда! 80 кракнат! Не ми билда и ме спамат отзад! То, къде му би имаше 20 кил. Нищо, поне ще влезе му игра. Да, брат! Чао, здрасти! Тук има лончпад, спокойно, ще се лончпаднеш. Баси шибаното, брат, тия как има ме беднаха. Тия как ти, мама, върна. Зозо, та има хора, май са отнали, не знам. Няма никакви хора, бе, наши. Абе, тук има хора, видях, бе! Те тръгваха на тука, обаче тръгнаха на другата локация. Не знам, дано да нема, айде. Нема. Кажете ми, ако има да бегам, защото... Нема. Ела към нас, пак, ще видим ако има. Абе, по-хубаво да ми кажете, защото... на мен Не знам, само да сникват, май. Не. Брат, тука нищо не е лутното. Не знам, но ми се престори, че идват. На мен е фис. Да бе, на мен Взимай го. това викам, там има хора. Тай раз той ще излезе. Много съм. Лилова сентинелка на мене. Браво, шефе. Обаче май Зозо вече не може да прави така. Злата сентинелка имаме и той вика, ако не ми ядеш левкам. Той така прави пари, вече не може да Знам. стане. Вече ще му кажем лев някакво, ще караме ми на... Преди само какво кажем го правихме. Защото нали беше най-добрия, бе. Помниш ли, бе? Кой е Рилсън? Да ги файтаме ли, кажете? Те бегат. 28 на другия. 30. Крашпад. Имам крашпад. Имам фис. Не ходиме ли? Приятел му може да е още тука. Ходим ли? Ето крашпад, ето. Ами, нещо да хилнете, че... Пизвай. Давайте. Айде, давайте. Ево, Зозо. Ето на главата му! Да, аз. 40. Ето. Ево. Ейбот. Дай във въздуха! Браво. Отиваме на другия. Отивам. Къде? Ето го. Финишнах го. Къде е другия? Идвайте, на мене. 50. Пупис. 28. Леле, колко е слаб! Той е телефон, май. Да, те са много слаби, казвам ви. Верно ли? Леле, майко. Имат пълно медкити, аз викам. Да, аз имам. Седима ли малко зона? Не, зона, не ме интересува. Гледай, какво става тук?
И аз имам 3 медкида и тия медкида имам 5 сплаша. Леле, майко, мила. Брат, той един беше телефон. Тук има фис, не метки. Колко? Един меткит и... Аз имам 3 медкида, тук има още мен ми- 3 медкида май. Иде от Тук 3 такова медкида, имаме. аз имам 3 медкида. И бандажи, ма използвайте и бандажите, леле, май. И кемфайер има. Много малко. Дайте триангъл. Един тук, един там. Дайте един път да сплашнем. Не ни трябва. 5 бе. сплаши имам, 5. Не, дей, остиги. 120! Колко са? Не знам, много са слаби. О, бийте ги от въздуха. На мене. 100! На едно едно. спие. 9. Какво? Стой. Стой. Хилвам, идвам. При тебе съм. Идвам. Това е солото, приятел им е там. Къде то бе? Горе. Тай има луз, бе. Аре бе, ходите му на това. Как не го кулнах, бе? Пак не го кулвам, бе. Много строи то педарас, имат разни. Давайте. Дет! Браво, ама къде ни биятха? Фис има и горе има такива бигове. Тук ни биеха, Галина. Ел там. Другите пони на Горе има боксите, бигове, там. да знаете. Там. Някой има ли? Не, Кико. Греша, това са уле? Не знам. Не знам. Аз Дай да аз влизаме да ротетнем, защото е малко шит, брат. О! О, хилвай. Давай. Дайте тука! Давайте. Ще не е ботнат ли? Сола. 30, не, май ду. Отръчкайте го. Те бегат, бе. О, мане ме стреля. Стой. И той бега. Кръши се, крак. Лъчпад. Не, аз тръгвам с кръшпад. С криш. Кръшпад. Ето. Ето го. Виж къде има. Ето аз тивам. Влизвам. Аз качвам на него точно. Отиде при приятел му. Ще ми набие демик, спомнете го. Обуша. При него съм. И аз съм. Айде. Дет ли е? Леле, мислим, че избега пак. Аз не съм много камъни като цяло. Аз съм 200 камъни, Добре, елате малко. Изо, дай му малко. Да равните бежите, чо. Но не знам, ама имам 4 крашпада само. Стопис, с него да вземе топис. Взимам го. Просто тук ли си? Не, 35 е, имам 55 остана. Аз имам 5 сплаши и 3 бига. 4 такива крашпада имам. Добре съм. Аз съм 3-5-5. Варели. Брат, кула! Ще ни стрелят, май. Аз съм 5-5-5. Бегите, да не ви видят тия колата. 5, 3, 4. Медалонът на бункера, брат. Ело те. Е там медалон. Елате, Зозо, ело. Ма има хора тука. Не, тук има. Не бе, това са вашите, бе. Ма имам стик дрифт на камерата, не знам какво става. Тук мисля, че мъжки варели. Не. Ма на къде? Добре. Не, виждате. Там, Зозо, виж къде маркирам. Да. Виждате. Ето, сол. 3. Не, 3, 2, 1. 30. 100! На мене. На Галин. Не, Не, бе, те го стрелят от давайте. далече. Да, давайте. Натискаме, стига. Ма Кико, боксни! Стрелят ми от всекъде! Ама ли ми Елате да влизнем. Не, зад нас ме стреляха, зад мене. На Тому набих 100, да знаете. Много ни фокуснаха лобито, да знаеш. Брат, защо не го убихте то? 100 му набих. набих 60? Еми, Трябваше да е килка. ето. Дайте. Не, бе, абе, стреляйте повече, бе, по-бързо се движите, правите. Ето ме там, килка. Стой. Абе, 30.
Аре да ротейтваме, защото така направо... Ама време. После Имам че само- всички ще ни фокуснат. Тук май има хора, не Да. знам. Трябва да кажеш път, аз го Имам 3, имам 3. Аз съм 4, аз... Физвай. Аз. Дървото, спамете го. Давайте. Вижте къде са. Леле! Аз съм тука. Отвъд ли? Идвам, зад вас съм. Чилнете малко, Леле, басти ротейта. чилнете малко. Я от... Моля те да не мани. Ма поне правите бокс, беше ни кракнат, бе. Буша може да има. Дано да нема. О, биг. Аз бигвам. Аз имам 3 бига. 5-3-4 съм. 5, Аз съм 4-5-5. 5. Кура. Ой! 100 му набих. На едно. 30 лайт. Добре. Ето ли като измина и си тръгна? Май триото му е до нас. Триото му е до нас, май. Треш падове. Тук е може. Ето, Тук. още един. Файт. О. Да, бе, ето. Леле, май. След тази игра, мамо. Последната ми игра. Буша, хора, мога да я спавим, елате. Чакай. Файт. Ето ме там. Бият ни. Не. Ние Кико, ако си бием построй рекорда малко. от 160 точки на Middle East. Стария ни рекорд е. Гледайте ги. Да. Само не За умирайте, този моля ви, като спамете някой и се боксвайте. Да, гледайте ги. 28. Кико ще ме бият така мене. Ще ме бият. Ето. Седи мога да не спомня тук. Шибно стана, брат. Ето ме там. Трябва да ротейтваме, имам идея. Физвай. Никой не служи физ. Върху него или? Да, той е соло, спокойно, не мога да не. Фис, още един. Бегайте. Не. Зозо беги. Следвайте ме. Давай. Още един. Айде, много добър ротейт. Елате. Сплашвам един път, брат. Ще ми Стой. Скочи. Давай. Трябва да чупиме камъка. Аз съм 0 камъни. Дръж малко. 5-0-5 съм. Стига. Някой му трябва желязо. Не, аз съм 500 желязо. Аз съм 500 желязо. И аз, окей. Аз съм 500 дърво. О. Зозо не се би само, моля ти. Колко часа? Разправяйте клонове, бе. 9:18. Леле. Да, 9:18. Тази игра много добре продължава, брат. Чакай да гледам. Ето ме към моите. Зоната, гледайте зоната, не. О, имам един крашпад, само един крашпад, някой има ли фис? Аз съм 3. Фис? 90 писам, спокойно. Стойте малко. Ето Сега, Тук ще го стойте. сложим. Ма стой, чупете. Давай. Идвайте. Зона съм. Леле, майко. Не, на мен. Прешър. Давайте ме, давайте. 30, Давайте, спамете. спаме. 30, 60. Ето го. Стига на 80, стига, дайте хилната, дай, сплашни. Нямам. Стига. Спам. Ето ми. Над нас, вижте, над нас има боксове. Слушайте ме. Аз го направих. Бигвам аз. Добре. Правим последен бокс. В зона ли сме? Следвайте ме! Вижте! Спам! Следваш спам. 3, 2, 1. Не! Бегай! Аз съм дед. Брат, не ме Меткидвам един стъпвайте, път. бе. Меткидвам един. Добре. Един път. Извън малко. Физват. Физвай. Аз имам само 3 метки, да, нищо друго. Добре, стига. Стига. Не Остана файте ме един никой. сплаш, Не брат, и файте един се. биг. О, бига не го харчи. Не харчи. Не ми трябва. Леле. Ротейт. Соло на нас. Сега ще ходи назад зоната, спокойно ще ходи назад. Я се пази. Всичко отборно, не мисвайте. Оу! Колко точки си? Едно, брат. Нищо. Добре. Сплашни ме един брат, свато искаш. Ело за малко, само за една секунда, моля те. Пази се, пазите се, елоте. Елото тук отдолу. Трябва, ротейтваме, нямам крашпад. Аз имам. Виж това ходи назад. А, не, ето. Да.
Плувани бе! Сега тука. отида напред. Давайте, ти. 18, елате на мене, слагате, давайте. 30. Елате, На мене, Кико. При Кико, сложи краш под Кико. 100 на мене. Соло. Би го. Хелпнете! Няма как. За тебе, Кико. Ево, върни. Бега тука. Тука съм. Ей, техни, запрете бокс назад. 5-0-1 съм. 5-0-3. Тази зона. Елата тука. Крашпата, бързо! Аз съм перфектен. И аз. Само дърво съм. Аз съм 5-2-5. И аз съм... Дай малко. Ама дай малко желязо, някой желязо, само 0 съм. Аз съм моден. Стига. Аз съм много камерен. Тука. Ето. Не. Стига. Не, стига, не, че ще ни кракнат. Зоната. Еле. Много бие. Давай, Беги. Галине. Ма аз какво съм направил? Аз седя дитна. Елате, без кашка. На мене горе. На малко, на едно изписам. На едно. Взех мац. Леле, много ми пада FPS-а. Да, съм дед. Сто на това, където уби Зозо. Спокойно. Тагната ще умра от зона, май. Аре, по-бързо да умраме, за да вземе точки. Некой взех нещо. Не трябва... След малко тръгни. Давай. Тръгвай. Вземи кила. Найс. Отивай, тръгвай. What? Браво, бе! Галина, разбихме ги. Бихме си рекорда. О, това наш подал. Не ми дава по някой път да билдим. Зоната много бие, много се такова за зоната. Значи така се прави. Вземи кил. Галина, ти си най-добри. Тихо. Не ми билдва нищо. Добре ли? Направихме луди, брат. Не ми билдва като някакъв соп. Галина, се играхме всички игри. Топ 3. Не, да, без. Да, без бе. Топ колко сме? Кажи ми, че сме много добре. Сега ще кажем сега. Division 3? Топ 755. Middle East, брат, Middle East. Аз се виждам лидерборда. Не! Знаете ли за колко точки? За 100 точки. Некъде 90. Нищо. Ма те са Майко! нова пинг тея.